Здравейте, аз съм Ая. Аз съм Жани. Днес сме с победителката от втория сезон на X-Factor Жана Бегендор. Здравейте, благодаря, добре. Вие как сте? Ами, добре. От днес темата ни е музика. От колко годишна си започнала да занимаваш музика? Би казал, че 6 вече беше сигурно, че ще пея. И 7 годишна вече влязах в вокална група Връбчета. И тогава вече почнах да работя професионално. Иначе, може би от 4-5 годишна вече танцувах и пех, припявах на песни и така нататък. Да. Имаш ли любим изпълнител? Ариана, да. Моята Ариана. Ти ли направила песен? Ако Господ разреши, да. Неизпълнението на живо си толкова неетична. Как го постигаш? Нямаш ли сценична песка, някакви притеснения преди всяко изпълнение? Виж, ако трябва да бъда честна, когато излизам пред хората да пея в градове, в клубове и така нататък, нямам такова стеснение. Но ако пък, примерно, имам някакъв адски важен концерт, като примерно Българската Коледа или пак нещо от този сорт, виж, тогава вече и аз имам някакъв тип сценична треска, но не е чак така силно изразена, както при един нов изпълнител. Защото така ли иначе аз имам поне малко или много опит. Копено, да. Ти ще очакваш нещо много от теб. Те ще видим по... Много скоро. Тази година беше на финала на X-Factor с Невена Пейкова. Да. Какво мислиш за вече от миналия сезон на X-Factor и достойно ли беше победител? Достойно ли е победителят Славин Славчев? Ми, Славин Славчев е уникален артист, уникален певец. Аз много се радвам, че в България вече има рок изпълнител, за който хората знаят, защото за мен е важно рок музиката да просъществува. Аз самата съм рокаджийка. Много обичам този стил музика и ще се радвам, ако не аз, но други изпълнители успяват да правят такава музика. А би ли искала да запишеш песен с него, примерно? Ми да, защо не? И плюс това да опровергая тези слухове, които бяха пуснали медиите, че аз и Славин не се харесваме и така нататък. Няма нищо такова. Всеки път, когато се видиме, се целуваме. Така че, да. Ще участваш в предаването на нова телевизия, като те карти бъдат. Да. Има ли си питания или ще бъдат от тебе, споразумяват от най-различни си? Ами, да. Аз съм притеснена. Ето виж, това е едно нещо, за което съм се притеснила. Но пък ще дам абсолютно всичко от себе си и ще направя всичко възможно да вляза възможно най-добре в образа на Фреди Меркюри. А в кой изпълнител би ти било най-комфортно да се преобразиш? Джеси Джей. Това би представям си вече как ще изглежда всичко. Или Риана, може би. Ще бъде я. Така, какво би пожелала на всички, които ни гледат в момента и искат да се занимават с музика или каквото и да е? Как би ги натъкала? Ами, ако един човек наистина иска да се занимава с музика, това е едно усещане, от което не можеш да избягаш. Ти винаги ще търсиш много повече. Като филинг, усещане, извличане на тази душевна храна. Как е да бъдеш на сцената? Това е най-великото нещо за мен. Това е моето място. Аз ще умра на сцената. Имаш ли любима песен в момента? Любимата ми песен в момента се казва Единствена, Павел Венци и Моисей. Bless me. Искам още от теб, още от теб, искам много. Знаете вече, добре? Да. Нищо против, ни нищо против, да останеш. Нямам нищо против, да съм твоя мотив, да мечтаеш. Ще съм сладко горчив, ще съм всичко, което си пожелаеш. Нямам нищо против, да съм твоя мотив, да мечтаеш. Прибавя ми теб и готова.
Давам вам вече. Ако искате ме питайте още нещо. Или ви питам аз нещо. Да, нещо ще ви пи. Ще обърнем ролите. Добре. Не, майтап се. Въпрос.